Днес в рубриката «Перспективи» ще ви разкажем за Република Башкортостан или Башкирия. За Башкирия тези, които вече са били там, казват, че в тези земи е невъзможно човек да остане гладен, както и слаб. При вида на всеки турист, първата грижа на радушните домакини е да го нагостят с беш бармак от домашния казан. Но преди да стигнем до вкусната храна, нека да научим малко повече за страната, която заема площ от 142 947 квадратни метра и е субект в състава на Руската федерация. Башкирия е разположена на границата между Европа и Азия, влиза в състава на Приволожкият федерален окръг и Уралският икономически район. Според последното преброяване от 1 януари 2017 година, населението й е 4 066 972 души. Столицата й е град Уфа, разположен на разстояние 1519 км от Москва. Първите селища на територията на съвременна Башкирия са създадени в началото на палеолита. Масовата експанзия обаче настъпва по времето на бронзовата епоха с пристигането на хора от абашевската култура. Те притежават умения в производството на бронзови сечива, оръжия и украси. Те са първите, които се установяват за постоянно в региона. Името Башкири става известно през 9 век. Според изследователите, башкирите са независими хора, заемащи територии от двете страни на планината Урал, между Волга, Кама, Тобъл и нагоре по течението на река Ейк. Не съществува надежна информация, удостоверяваща началото на башкирската държава в Южен Урал. Въпреки това, от описанията на древните пътешественици, башкирската епическа поезия и родословия се предполага, че са независимо местно управление. В региона е съществувало преди 13 век. Ислямът над башкирите е въведен от воложките българи, които го приемат през 10 век. Една от най-ранните останки, свързана с въвеждането на исляма, е историческата местност до Чишман, област Чишмински. Там се намира една скала с арабски надпис, според който Хюсеин Бек, син на Измер Бек, е бил на това място, когато е починал на седмия ден от месец Мухаррам в 444 година, т.е. 1066 година след Христа. През 13 век Башкирия попада под влиянието на Монголската империя. Някои източници съобщават, че тя е завладяна от монголите след падането на Волжка България. По-голямата част от башкирските племена доброволно се подчиняват на Монголската империя. Авторите на история на Башкирия твърдят, че това е станало през 1207 или 1208 година, като предполагат, че някои от башкирските са принуждавани. Самият факт, че башкирската нация оцелява, докато монголите унищожават много други народи, живеещи в близост до тях, предполага, че са съществували специални отношения между завоевателите и средновековните башкири. През 1294 година, когато монголската империя се срива, башкирите остават под ръководството на Златната орда, една от държавите наследници на монголската. След като Златната орда също запада на територията на съвременна Башкирия, разделена между ханство на Казан и Сибир и ордата на Ногай. След като Казан е победен от Иван IV през октомври 1552 година, башкирите се присъединяват към Руската империя. Дали това става доброволно или в резултат на завоевания, все още се спори. Според една от версиите, след победата на Иван над Казан, руското правителство призовава народите на ханството, включително западните башкири, които са били поданици на Казанското ханство, да станат поданици на руския цар. Съседната Ногайска орда по това време е поразена от вътрешни разногласия, вълнения и глад. Населението имигрира към южните степи и изоставя лагерите си. Обаче опасността Ногай да попадне остава. Западните башкири, присъединили се към Руската империя, получават пълномощия от царя, потвърждаващи наследствените им права на традиционните им земи, както и изоставените от Ногай лагери. Доказан в башкирските легенди, преговорите с представители на руското правителство са предшествани от срещи между башкирите, при които са обсъдени условията и редът за анексията, заедно с които трябва да бъдат изпратени на белия падишаха – башкирски делегати. Руското правителство предвижда подобно описание на условията за анексията, определящо и данъците. Преговорите за анексирането са ускорени поради факта, че казахите започват да вземат от земите на башкирите. През 1555 година башкирските съвети в централната и южната част на Башкирия
изпращат делегациите си, искайки от руския цар да ги вземе под своя закрила и покровителство. Преговорите между башкирските благородници и представителите на руския цар са удостоверени с руски хроники и засвидетелствани от съвременниците. В същото време съществуват мнения, главно в западната историография, които твърдят, че Башкирия не се присъединила към Руската империя по своя воля, а е завладяна. Независимо какво се е случило след втората половина на 16 век, територията Башкирия започва да се оформя като част от руската държава. През 1798 година е създадена за духовен съвет на руските мюсюлмани, индикация, че имперското правителство признава правото на башкири, татари и други мюсюлмански народи да изповядват исляма и да извършват религиозни ритуали. Уфимската губерния, центрирана в Уфи, е сформирана през 1865 година. Още една стъпка към териториална идентификация. След революцията в Русия, автономна Башкирия първоначално е създадена като Малка Башкирия. По време на съветския период на Башкирия е предоставена голяма автономност. Административната структура на Башкирия се основава с принципи, подобни на тези на други автономни републики на Русия. Добивът на петрол в Башкирия започва през 1932 година. В края на 1943 са открити големи находища на суров петрол. По време на Втората световна война Башкирия се превръща в един от най-големите икономически райони на Съветския съюз, за да се настанят заводите и фабриките, евакуирани от Западна Русия и големи маси от хора, както и за снабдяване на страната с оръжия, гориво и храни. След края на войната, голям брой индустрии са доразвити там, като минното дело, машиностроене и особено нефтопреработвателната промишленост. Башкирия се превръща в солидна основа за по-нататъчният икономически растеж на всички европейски отдалечени територии на Русия. На 11 октомври 1990 година Върховният съвет на републиката приема декларацията за държавен суверенитет на Съветска Башкирия. На 25 февруари 1992 година Съветска Башкирия е преименувана на Република Башкирия. Републиката на север граничи с Пермски край и Свердловска област, на изток с Челябинска област, на югоизток, юг и югозапад с Оренбургска област, на запад с Република Татарстан, на северозапад с Република Удмуртия. Западната част на републиката е равнинна, а източната предимно планинска. Република Башкортостан е една от най-богатите територии на Русия. Що се отнася до минерални ресурси, са залежи на около 3000 вида. Башкирия е богата на нефт и е един от основните центрове за добив на нефт в Руската федерация. Други важни природни залежи са на природен газ, въглища, желязна руда, манган, хром, олово, волфрам и други. Климатът е континентален. Средната януарска температура е около минус 14 градуса Целзий, а средната юлска температура 16,5 градуса до 20 градуса и 5 десети по Целзий. Етническият състав на населението е разнообразен. Руснаци, башкири, татари, чуваши, марийци, украинци, молдовци, беларуси. Но това многообразие не е проблем, защото 96,4% от населението владее руски език. Най-важните отрасли на икономиката са нефтодобива и нефтопреработката, нефтохимия, производство на горива, смазочни масла, мазут, синтетичен каучук, спирт, нефтобитум, синтетични смоли, пластмаси, хербициди и други. Машиностроене и металообработка, цветна и черна металургия. Развита е и дървопреработвателната промишленост и производството на строителни материали. Селското стопанство е насочено към производство на зърно и животновътство. Отглеждат се пшеница, ръж, овес, ечемик и захарно цвекло, както и слънчоглед. Град Уфа е свързан с жп линия с Самара, Челябинск и други градове. Реките Белая и Уфа са плавателни. Сред любителите на природни забележителности в целия свят е известна намиращата се на територията на Башкортостан някъде между хребетите на Критки Тао и Аманкая, скала наречена Слонското чело. Тази скала е много популярна сред катерачите от Магнитогорск. Наистина, формата на скалният изход прилича на главата на слон. Това се вижда особено добре от скалите на противоположният склон на дефилето. В допълнение към забележителните скали на това място има и друга находка. Това е картина, изписана между каменна плоча в процепа на скала. Кой и кога е нарисувал, не е известно. Опитни катерачи твърдят, че тя е била тук преди около 40 години. Всеки, който поне веднъж е видял гигантските петроглифи на долината Наска в Перу, тази картина ще му напомни на един от тях, а именно петроглифа, наречен Кондор.
Може ли този чертеж да е някаква местна шега от 70-те или по-рано? Съмнително е, че в онези години някой от жителите на Башкортостан е бил толкова увлечен от линиите на Наска, че е решил да копира един от чертежите на скала, намираща се в горите. Но и местните археолози още не смеят да определят произхода му. По-ценен от петрола за Башкирия е само пчелният мед. Между 140 и 220 долара за килограм е цената на башкирският мед в магазините на Западна Европа и САЩ. В древни времена башкирите се занимавали с събиране на див мед, търсели по дърветата пчелни кошери и изличали целебното им съдържание. С течение на времето пчеларството станало цивилизовано, пчелите били опитомени и производството на мед придобило култивиран характер. Медът, произведен в тези територии, бил преувеличение, че може да се нарече естествено лекарство. Тук произвеждат меден продукт не само от традиционните растения, но и от доста редки билки, като мащерка, базилисник, кипчак. Днес башкирски мед е защитена търговска марка. А сега е редно да споменем и за башкирското гостоприемство, което нерядко крие опасност от напълняване. Има дълбоки и жилави корени. Ако не хапнеш сега, ще умреш от глад до следващата спирка. Цялата местна кухня е пропита със съобразителност. Тя е мазна, засищаща и тежка. Малко да хапнеш и ще ти държи сито дълго време. Само дето никога не е малко. Гостите тук се гощават до пръсване. Ако вземете самолет от Москва, след около 3 часа ще каснете в Уфа, столицата на Република Башкортостан. Това е съвременен, еклектичен град, в който стъклени сгради съжителстват с замъци от 19 век с народен колорит, а като цяло прилича на източен базар. Макар че самите башкири съставляват 20% от населението на собствената си република, башкирският език тук се говори наравно с руския. Грижливото отношение към башкирската култура личи навсякъде, от сувенирните магазинчета до националната телевизия, където съставките на новините са озвучени с звънливите трели на курай, национален духов инструмент. За да пробвате традиционната башкирска кухня, не е нужно да ходите на екскурзия до някоя стилизирана номадска юрта. Националните блюда се предлагат във всяко кафене. Гладни в башкирия могат да останат само вегетарианците. За тях има само сладкиши и букени, постни, пирожки, с моркови и варени яйца. Основното ястие в местната кухня се нарича бешбармак. Представлява нещо като супа и манджа едновременно. Големи късове месо, смесени с сланина и ювка. Полети с бульон. Традиционно бешбармакът се яде с ръце. Името на ястието се превежда като петте пръста и не е най-подходящата храна за демонстриране на етикет и протокол на масата. Пъчетата месо са много големи, а йовката дълга и хлъзгава. Един съвет за пътешествениците. Бешбармакът може да се яде с вилица или да се гребе с лъжица с помощта на нож. Бешбармакът може да се комбинира с учпучмак, пирожки, пълнени с кълцано месо, лук и картофи. При него най-важен е начинът на приготвяне. Каймата в учпучмака се смесва със сирене. Всичко това се задушава в малко масло, за да остане място за повече учпучмак. Местната храна тук се консумира с мляко. Миналото башкирите са били номадски народ, затова основното им богатство е конят. Те го яздят, ядат и дори пият млякото му. Тлъстият конски колбас, кази и досега се сервира на гостите във всеки дом. А кобилешкото мляко, кумис, си остава най-популярната местна напитка. Кумис може да се купи навсякъде, но се разваля бързо, така че най-добра е да се вземе направо от кобилата, от някоя ферма извън града. Ще я намерите лесно, стига да попитате някой местен, например продавача в магазина. Кобилите обикновено се доят по 5 пъти дневно, но няма защо да бързате. Кумисът първо трябва да ферментира, така че свежото мляко се заквасва с стар кумис, след което трябва да отлежи един ден. Тази напитка е особено подходяща за номадския начин на живот на башкирите. Ездачът окачвал меха с млякото на седлото и кумисът се сгъстявал върху подскачащата задница на коня в продължение на часове. И да се върнем отново към меда. Другото башкирско гастрономно богатство. Най-ценен е медът, допиван в Бурзянски район, произведен от бурзянската пчела, която се отличава с злобния си нрав, но за това пък медът ти е да си оближеш пръстите. За истински башкирски мед трябва да се отиде до селата Старо Собхангулово и Иргизи, откъдето да се отправите заедно с местните лесничеи за див мед – бортови.
който дивата пчела произвежда в дъналите на дърветата. И накрая, преди да се качите на самолета, за да сте сигурни, че нищо не сте пропуснали от колорите на Башкирия, си проверете списъка. Ако сте сити, отрупани с подаръци от домакините и нахапани от пчели, значи башкирският ви тур е бил успешен.